Днес сме дошли да ви покажем още едно видео от серията вградени тоалетни казанчета и ще разгледаме AM101 модела на чешкия производител Alcaplast. Както най-вероятно вече знаете, понеже вероятно сте го и закупили. Това е един доста бюджетен и качествен вариант за вградено тоалетно казанче. И след малко ще видим как точно можем да го обслужим, да почистим уплътнителите, да сменим гъвкави връзки, ако е нужно. И най-важното нещо да разберем как всичко това може да стане през този малък отвор. Така че останете с нас и гледайте нататък. Здравейте, аз съм Злати от wkbg.com и преди да започнем с профилактиката на казанчето, искам само да спомена какви са случаите, когато тя се налага. Като най-често срещания проблем е изтичане на вода директно в тоалетната чиния, което е постоянно и изглежда доста притеснително. Значи най-често това е свързано с някои от уплътнителите, като сега ще видим как точно да ги смениме или да ги почистиме. Има една гъвкава връзка, на която трябва да се обърне внимание и общо взето това е. Така че нека да започнем и да видим за какво стана въпрос. Започваме с бутона, повдигаме го нагоре и издърпваме към нас. Ето така. Така, монтажната рамка, която държеше този бутон. Натискаме тези палчета да освободим буталата и пак я издърпваме към нас, като трябва да ги повдигнем лекичко. Предпазната пластмасова капачка, освобождаваме едната страна, после другата. Така. Спираме водоподаването към казанчето, като завъртаме това кранче по посока на часовниковата стрелка. Така. Следва механизма с буталата, трябва да го освободиме. Тук има две палчета, които го натискаме, вдигаме го нагоре и освобождаваме куката, която захваща изпразващия механизъм. Ето тази кука, която повдига изпразващия механизъм, когато натискаме буталото и освобождава водата в тоалетната чиния. Разкачваме гъвкавата връзка, като развиваме тази гайка към нас, за да може да освободим пълнищия механизъм, който ще ви покажа след малко. Така. Пълнищия механизъм се намира ето тук. И ето това палче го държи. Сега ще го натиснем и ще го издърпам нагоре. Ето тук гъвкавата връзка я държи на пластмаса. Ще го въртим вода. Остана изпразващия механизъм, след като го извадим него, вече нищо няма да остане на казанчето, просто го дърпаме нагоре. По-трудно излиза от пълнещия механизъм, тъй като е доста по-голям. Може да се заклещи леко така. Трябва малко повече търпение. След като сме извадили вътрешните компоненти на казанчето, можем да ги разгледаме. Това е пълнищия механизъм. Какво представлява той? Гъвкавата връзка, която го захранва. Значи, какво трябва да проверим при нея? Дали целостта не е нарушена. В случая тя е нова. Ето тези уплътнители тук трябва да са в добро състояние. Сега ще го развъртиме на ръка и от другата страна. Така, ето го уплътнителчето и тук е добро. Вътре има цепчица, където може да заседне някой боклук. Ще извадя с гърга. Внимателно. Ето я.
можем да си изплакваме. Има някакви бокуци, съответно си слагаме обратно. Така. Сега какво представлява този пълнещ механизъм? Има поплавкова част, която при покачване на водното ниво в казанчето се вдига нагоре и бута това рамо, което затваря пълнещия механизъм. Когато изпразним казанчето при нужда, той пада надолу, съответно почва да се пълни и когато се вдигне нивото, пак затваря. Проблемите, които могат да възникнат е с уплътнителя, който е вътре, защото понякога засядат някакви бокуци, особено ако е нов строеж в сградата и смисъл първо се е пуснал в експлоатация. По водопроводната система може да има много бокуци, които засядат. Така че сега ще ви покажа как ще го отвориме. Първо изкачаме от тук, имаме поплавка на механизъм. Така, ще използвам една малка отверка, за да можем тези двете щивчета да ги отвориме. Ето така, малко трудно. На ръка иначе. Ето схванихме го. Фабрично е доста натегната, понякога може да е нужна гарга, за да се отвори. Така. Ето и уплътнителя, това представлява. Значи тук може да седне някой дори едно малко камъче, ще попречи да затвори както трябва и да почне да изтече вода в тоалетната чиния. Значи можем да си го изплакнем. Какво се случва доста често? Понякога видимо няма никакви бокуци, но ако го махнем лекичко, точно при ето тази част има едно малко каналче, където ето тук доста често може да седне също бокуче, което да попречи да се затвори както трябва. Възстановяваме се го. Слагаме го обратно. Така, стягаме. Слагаме си лошчето. Штрак. И сега поплавковия механизъм. Обърнете внимание къде точно го штракваме. Ето в тази част. И е готов. Водното ниво може да се регулира ето от тук, наляво или надясно. Като го завъртаме, се покачва и се снижава. Максимума е 9 литра обем в казанчето, така че вие си го регулирате от тук. Остана да вържем обратно гъвкавата връзка, като обръщам внимание как трябва да влезе хубаво ето този уплътнител вътре. И тогава да почнем да натягаме, като същевременно я придържам и я натискам към тази част. Така, за да не излезе обратно уплътнителя. На ръка е достатъчно, но трябва да сме сигурни, че е както трябва. Остана да разгледаме изпразващия механизъм. Значи какво представлява той? Има два уплътнителя, които трябва да проверяваме периодично дали са неизносени. Така можем да го извадим. Внимавайте да не се скъсаме някъде, че има остри части тук. Така, можем да го изплатим. Другия уплътнител, ето това лошче в леглото, трябва да го завъртиме и да го дръпнем. Излезе, втори уплътнител. Преглеждаме отново целостта и си го измиваме. Видимо не е ранен. Ако има някакъв бокук залепнал по него, също може да ни уплътни хубаво и да изтича постоянно вода в тоалетната чиния. Сега ще си го сложим обратно.
проверяваме дали хубаво е влезнал в леглото си. Така, този да. Ето този също. Значи. Така си го проверяваме. Така. Завъртаме го и готово. Значи какво е специфичното тук? Това палче регулира голямото изпразване с големия бутон. Значи от 4 до 6 литра. Не се вижда добре, но тук пише минимум, тук максимум. Има малки скалички по този начин. Ето тази пластмаса регулира малкото изпразване между 2 и 4 литра. Може да се премести нагоре и надолу. Като кое е важното, ако тук си го настроим на 6 литра, а тук примерно на 3, ще са ни нужни, ако ги натиснем и двата, 9 литра вода. С пълнищия механизъм, лошчето червеното, което се завърташе наляво и надясно, то регулира обема, т.е. първо си регулираме по-голям воден обем в казанчето и тогава се настройваме за повече вода от големи и малки бутон. В случай ги оставяме на най-малкото, на минималното, за да пестим вода. И това е. След като вече сме почистили или сменили уплътнителите и прегледали или сменили гъвкавата връзка, можем да започнем да слагаме компонентите обратно в казанчето. Започваме от последния, който извадваме, т.е. с изпразващия казан. Позиционираме в средата и просто го натискаме, за да уплътни долния уплътнител към изправящия отвор. Поставяме обратно пълнищия механизъм. Така, ето тази пластмаса трябва да влезе в леглото тук. Като обърнете внимание, значи това рамо на изпразващия механизъм трябва да бъде към нас, за да не бъде затиснато от гъвкавата връзка. Ето сега ще поставим в леглото тук и го натискаме надолу. Да влезе, изравниха се двете пластмаси, това е единственото, което държи механизма на място, така че вече няма да падне, добре е стабилизиран. Ето, това е ограничител на гъвкавата връзка, трябва да прекараме от вътрешната страна, остана да я вържим към спирателния екран, като обръщам внимание задължително този черния уплътнител да влезе хубаво вътре. Ето така, придържам с едната ръка и с другата навивам гайката по посока към гърба на казанчето. Стъпваме го хубаво, без инструменти, на ръка, но трябва да проверим и долната гайка, която е към пълнищия механизъм, защото гъвкавата връзка е постоянно под налягане и ако тази гайка изтича, водата ще излезе извън казанчето и може да направи наводнение. Така че стягаме се хубаво и проверяваме. Ето всичко е наред. Следва да поставим механизма с буталата, като ето тези кръчета трябва да влязат в ето тези две гнезда, тук и ето тук. Съответно трябва този отвор да се закачи за ето тази кукичка. Като първото, което ще направим е да насочим механизма към кръчетата към леглата. Ето така. Влезнаха. Сега лекичко ще го натисна, без да штракват тези две палчета. Само така, за да наглася кукичката, бутаме леко надолу и вкарвам и я вкарвам в отвора на изправящия механизъм. Сега вече след като са влезнали, всичко са на място, тези двете палчета ги бутам и натискам механизма надолу, докато не штракнат. Мога да им помогна лекичко така двата пръста да ги натиснат, съм сигурен, че са влезнали в леглата. Следва да пуснем водата, като развием кранчето обратно на часовниковата стрелка. Ето така.
И изчакваме просто да изравни налягането, като този шум от водата ще спре. Следва ето тази предпазна капачка, като по-специфичното тук е, че ето този ръб трябва да опре ето тук, за да може и тези малки кръченца да застъпят малкото пракче отзаде. Така, първо ще вкараме буталата в отворите, накланяме го и ето, вижте как се падат отгоре малките кръчета. Сега го вдигам и натискам топчета надолу, докато не штракне. Готово. Слагаме крепежната рамка на бутона, като тези кръчета трябва да влязат това и това съответно в тези отвори, а буталата в ето тези двата. Правим го едновременно, ето така. Видим леко децата да се влязат и нагласяме всичките. Ето така тези плащите ще тръгнем. Има се картинки, които показват каква е посоката на заключване. Ето тук. Така. Значи, от тук, ако не се наложи, не сме ги пипали, но от тук наляво и надясно, когато се въртят, тези бутала могат да се регулират дали да влязат навътре или да излезнат по-навънка, за да се регулира хода на бутона. Затваряме ги и сме готови да сложим бутона. Това е вътрешната част на бутона. Ето тези кръченца, това и това, трябва да влязат съответно от вътрешната страна тук и тук. Сега тук пъхвам ги лекичко. Сега са влезнали. Бутам го леко нагоре и надолу. Проверявам дали е прилепнал целия към стената. Готов е. Завършим профилактиката на казанчето. Надявам се, че ще може да му се радвате за дълго на време напред, без да срещате никакви трудности с него. Споделете долу в коментарите какви са ви впечатленията от този модел казанчета. Ще ни е интересно да научим. Ако сте харесали видеото, натиснете бутона за абониране, subscribe, камбанката за известяване и ще се видим в следващите ни видеа.